брошурата «Любов без последствия». Тази брошура е част от здравно-образователната програма, която се финансира по линията на Глобалния фонд на ООН. Първото издаване на брошурата е 2006 година, след това е преиздавана през 2009 и началото на 2017 година. Тя е свързана с целевата група, която се казва MSM, или това е мъже, правят секс с мъже. Разбира се, това е важна тема и ние въобще не я подценяваме, но има определен регламент, по който тази брошура трябва да отиде само и единствено в кабинетите за анонимно и безплатно консултиране и изследване на хората от тази група за наличие на СПИН. В никакъв случай тази брошура не е била предназначена за училищата, поради което веднага след като получихме информация, че тя се разпространява в училищата, заедно с Министерството на образованието, от една седмица правим всичко възможно, за да приберем тези брошури, за да не достигат до децата, които са невинни, които нямат нищо общо с този проблем.